Убедителна победа за ГЕРБ СДС в област Пазарджик след вчерашните избори. Добър вечер, това са новините на Телемедия. Ето какво ще видите още в емисията тази вечер. Всичко най-интересно от изборите в Пазарджик и региона. Доброволци засадиха над 1300 дръвчета в Пазарджик. Актьора Кирил Ефремов в откровен разговор пред Телемедия. Шест партии влизат в 49-тото Народно събрание при почти 100% обработени протоколи в ЦИК. Това са ГЕРБ, СДС, Коалицията Продължаваме промяната, Демократична България, Възраждане, ДПС, БСП за България и Има такъв народ. В област Пазарджик ГЕРБ, СДС печелят изборите убедително. Коалицията е получила близо 30% или 22 848 от гласовете. С убедителна преднина от 12% ГЕРБ СДС печели изборите в област Пазарджик. Това показват резултатите на районната избирателна комисия при обработени 100% протоколи. Те са получили 29,62% или 22 848 гласа. Втори са Коалицията Продължаваме промяната, Демократична България. За тях са гласували 13 722 души, което им дава 17,79% доверие. ДПС се нарежда трети с 17,62% или 13 593 гласа. Гласоподавателите на Възраждане в областта са им отредили четвъртото място с 13,41%. След тях се нареждат БСП за България. Те са получили 8457 гласа, което в проценти е 10,96%. Има такъв народ в област Пазарджик получават 2932 гласа или 3,8%. При 99,58% общо обработени протоколи в Централна избирателна комисия. Шест партии влизат в парламента. Това са ГЕРБ СДС с 26,54%, Продължавам промяната, Демократична България 24,61%, Възраждане 14,19%, ДПС 13,55%, БСП 8,96%, Има такъв народ 4,12%, под чертата остават Български възход с 3,09% и Левицата с 2,24%. 17 часа продължи приемането и обработката на изборните протоколи в РИК Пазарджик. Въпреки опашките и огромното забавяне от комисията успяха да приемат и обработят на 100% всички книжа до 13 часа. Повече от 15 часа след края на изборния ден в РИК Пазарджик все още обработват протоколи на секционни избирателни комисии от областта. Изморени, изнервени и на ръба на силите си, представители на СИКове от областта продължават да чакат ред, за да предадат протоколите си в РИК. Членове на секции от община Панагюрище изразиха възмущението си, че чакат да бъдат обработени протоколите им от 3 часа сутринта. 8 часа приключи изборите, до 1 часа борихме и сравняхме всичко и в 2 часа тръгнахме от Панагюрище. И до сега чакаме тук в Пазарджик да ни приемат. Затрудни ли ви това, че имаше видеонаблюдение и видеоснимане? Затруднени са смесените много. Очаквате ли да ви върнат протокол заради грешки? Не, очакваме всичко да бъде добре. Изморени ли сте вече? Изморени много. Значи това нещо, къде го направиха, на нищо не прилича. Машините си беха най-добре. А това нещо, къде го направиха с хартините, бюлетини, това е нищо. Аз мисля, че всичко е ясно. Организацията е перфектна. Колко часа вече? Чакате 26 тук? От вчера сутринта. А тук чакаме от 3:10 сутринта. И това не е нормално. По-леко Константиновски Байгани прави избори. 150 години отзад, още 150 години напред. Хубав ден ви желая. Чакаме си ред. Реда, когато ни се обадат, тогава идваме. Но щеска в 3 часа сме пристигнали. Организацията не е добра. От РИК споделиха, че забавянето на обработката на протоколи е било очаквано. Как вървят нещата? Нещата върват очаквано, бавно, но славно, както се казва. Около 250 секции сме приели, остават около 100. Ще се справим в рамките на няколко часа.
затрудненията си да точно от протоколите, както очакваме, по-бавното обработване от членовете на секционната избирателна комисия и съответно по-бавното обработване от нас и от информационно обслужване. Коя е най-честата грешка, която виждате в протоколите? Не може да се каже, че има някоя конкретна грешка, която да се повтаря. Може би масово да не са отразявани образците от бюлетините. Да не са отразявани като недействителни бюлетини. Споделят ли хората от секционните избирателни комисии, че видеонаблюдението ги е затруднило? До мен лично не са стигнали такива сигнали. Да, чул съм от другите колеги, че се споделяли. Съответно и другото мнение, че са затруднени самите протоколи. Обработването на изборните протоколи в Пазаджик приключи в 13 часа. На тези избори отново имаше кандидати, които се отличават с броя на получените преференции. 9 мереклии за депутатско място са получили повече от 1000 преференциални гласа. Най-високо доверие от избирателите получава Стефан Мирев с 5212 преференции. За пореден път бившият областен управител и народен представител в последните 4 парламента Стефан Мирев получава най-много преференции. На предсрочните избори на 2 април преференциално за кандидата на ГЕРБ СДС са гласували 5212 човека според данните на районната избирателна комисия при 100% обработени протоколи. На второ място се нарежда съпартиеца му Димитър Гечев с 2302, Дафинка Семерджиева от същата листа е получила 2197 преференции. Водачите на листите на ГЕРБ СДС и БСП за България Екатерина Захариева и Драгомир Стойнев имат съответно 1954 и 1731 преференции. Петър Кулински от Коалиция Продължаваме промяната Демократична България е следващия с най-много преференции 1470. Над 1000 преференциални гласа имат Найден Шопов от ГЕРБ СДС, Стоян Таслаков от Възраждане и Петя Цанкова от БСП за България съответно с 1279, 1244 и 1175 преференции. При разпределението на мандатите ще стане ясно дали преференциите ще пренаредят листите, като за сега е сигурно, че Стефан Мирев изпреварва втория и третия в листата на ГЕРБ СДС и заедно с водача Екатерина Захариева са сигурните участници в новото народно събрание от партията, която спечели най-много гласове в област Пазарджик и страната. И сега към новините извън изборите. Актьора Кирил Ефремов беше специален гост, който дойде в Пазарджик за 10-то издание на проекта Social Evenings. Това е формат, който се организира от най-голямата младежка организация в Пазарджик, Съвета за младежка политика. Ето какво сподели Кирил Ефремов пред телемедия за гостуването си в областния град. Екипът на Съвета за младежка политика в Пазарджик продължава с публичните дискусии в неформална среда Social Evenings. Срещите дават възможност на доказани професионалисти да разговарят с младежи в приятна неформална среда. Ние младежите обичаме да научаваме нещата неформално, защото явно ни е много скучно в училище и много харесваме идеята и не само младежите по принцип. И ни харесва да научаваме различни неща в неформална обстановка. И така и стартирахме в началото и видяхме, че работи. Да можеш да задаваш въпроси, да можеш да питаш нали, различни професионалисти в своите сфери. Какво... Даже имаме, понеже използваме апликация, която може да задаваш анонимно въпросите и ги питаме някакви интересни въпроси и сме имали много интересни отговори. Различна и колоритна бе срещата с 10-тият гост, актьорът Кирил Ефремов. За него също бе предизвикателство да участва в Social Evenings. Най-радостното е, че има много млади хора и това е много хубаво. А вие до сега били ли сте част от подобен тип срещи? Само в нощни заведения. Не, имали сме такива дискусии по училищата, съвместно сме правили, но така... Отдавна не сме го правили. Сега тук, може би от няколко години, сега ми е за първи път. Когато получихте... Не се вълнувам, разбира се, защото нали, тези хора не само са част от моята публика, но и хора, които нали, харесват това, което правя явно, искат да разберат някои неща. С удоволствие актьорът разказа за работата му с Пазарджишкия театър Константин Величков, както и за срещите му с родната публика. Страхотно работи с този театър, с ръководството. Публиката е прекрасна винаги, когато играе тук на пълни салони. Примерно за един такъв по-малък град, както вашия,
такъв калибър. Общо взето едни спектакли се играят между 2-3 пъти максимум в самия град. Мога да така, приема мъже под Чехов, сме го изиграли над 7-8 пъти в града, което е така един вид рекорд, което означава, че сме си свършили добре работата. Чудесно се разбирам с Пазарджишкия театър. Даже и продължаваме в момента да работим нов проект. Няма да му издавам името, за да е по-интересно и да го чакате с нетърпение. Края на май месец ще бъде премиерата, ако всичко е наред. Срещата с Кирил Ефремов продължи с интересни въпроси от страна на младежите, както и откровени отговори на актьора. Още за срещата на Кирил Ефремов в Пазарджик, интервюто с организаторите от Съвета за младежка политика. Както и с първия гост на формата Social Evening, гледайте тази вечер в предаването на Фокус по Телемедия. И сега към друга интересна инициатива. Над 1300 дръвчета бяха засадени в различни паркове в Пазарджик. Благородната инициатива е по идея на Планинско спасяване Пазарджик. Още за нея разказваме в следващия репортаж. Десетки доброволци се въоръжиха с лопати в ръце и всички заедно засадиха над 1000 дръвчета в различни части на Пазарджик. Целта ни е да направим градът ни още по-цветен и по-красив, обясниха организаторите от Планинско спасяване Пазарджик. Организираме я за трети пореден път, като пропуснахме 2 години заради пандемията. Опитваме се да засадим места, където тук, например, има изсечени много дървета. Те са вече стари и са опасни, не че са изсечени по някаква друга причина. Затова и също се стараем да събуждаме доброто в децата. Като цяло се опитваме все повече и повече да залесяваме. Все пак, нали, природата е наш приятел и трябва да я поддържаме. За поредна година я правим. Дойде ни от любовта към природата. Все пак ние сме хора, които ходим по планини и виждаме какво се случва, как се масово се изсича всичко и знаем, че дърветата трябва да бъдат възстановявани. Своите дръвчета в един от любимите си паркове дойдоха да засадят и семейство Кежови от Пазарджик. Природата е наш приятел, затова трябва да я ценим и да се грижим за нея, разказват те. Харесва ни инициативата. Тези паркове напоследък доста ги поорязаха тополите, понеже падат, няма как. И се оголиха, а пък е хубаво да има дървета. Защо дойдохте тук да се включите в тази така приятна инициатива? За да засадим дървета и да въздуха да е по-чист, да има повече дървета за всякакви животни и за да помагат на пръста, за да може да се пречиства въглеродния диоксид и се получава кислород. Ами защото когато засаждаме дървета, те помагат на въздуха и така пречистваме въздуха. Важно ли е да ценим и да опазваме природата? Да, много. И според мен много е важно да ценим и опазваме природата и да не я нараняваме, защото всичко се връща рано или късно. И да не я замърсяваме. Да. България е пълна с добри хора. Това показаха доброволците, които с общи усилия засадиха дръвчетата. Природата е всичко, което ни заобикаля. Ние хората, като част от тази природа, сме задължени да се грижим за нея и да я пазим екологично чиста. Гледате Телемедия, продължаваме със спорт. След края на редовния сезон в FBET Суперволи, действащия шампион на България Хебър започва защита на титлата си утре. Пазарджик Лии трябва да победят Старозагорския Берое в формат 2-3 мача. След края на редовния сезон в волейболното първенство дойде време първите 8 в крайното класиране да стартират плейофи за определяне на медалистите в тази годишния шампионат. Четвъртфиналите се изправят един срещу друг класираните както следва. Първи срещу 8, втори срещу 7, трети срещу 6 и четвърти срещу 5. Като се играе в серия до 2 победи от 3 срещи. Така Хебър се изправя срещу Берое Стара Загора в първи матч на 4 април от 18:30 часа в спортна зала Васил Левски. Следващата среща ще бъде на 7 април в Стара Загора и последният трети матч ще е отново в Пазарджик на 9 април от 18 часа.
Победителите се класират за полуфиналите, където в серия до 3 победи от 5 срещи се определят финалистите. При 3 успеха срещу Берое, действащия първенец ще срещне в полуфинала победителя от двойката Левски Монтана. Хебър, както винаги, ще разчита народната си публика да изпълни залата до край. Входът в зала Васил Левски е свободен. Време за плейофи. Очакваме ви утре в 18:30 в нашия дом да ни подкрепите. В четвъртфинален сблъсък срещу Берое. Кани феновете да ни подкрепят в залата, защото е важно за нас. А дни преди срещата волейболистите се включиха в различни инициативи с ученици. Играчи на Хебър гостуваха в начално училище Никола Форнаджиев в деня на европейските автори. Илия Петков и Трифон Лапков прочетоха откъси от любими свои детски книги и изпълниха желанията на децата да прочетат и техни любими приказки. А Тодор Алексиев и Николай Николов гостуваха на третия клас в начално училище Васил Друмев. Те участваха в открит урок в седмицата на спорта. Футболният Хебър отстъпи с 3 на 2 в контролна среща с тима на Локомотив Пловдив. Попаданията за пазарджикли отбелязаха Алехандро Гарсия и Янте Живкович. След края на мача старши треньор на Хебър Любослав Пенев изрази задоволството си от играта на неговите футболисти. Според него те са показали старание и желание. Футболистите ми се вложиха в мача и това е добре. Свикват с изискванията ми и това се вижда. Ние продължаваме да си гоним целите и задачите, допълни Пенев. С тази новина се разделяме. Останете с Телемедия, за да научите какво време ни очаква през новата седмица. А за да сте добре информирани, ни следете във Facebook и YouTube. Интересни новини ще откриете и на telemedia.bg. Спокойна вечер, дами и господа!